мисля, че е най-очарователното място за живеене в цялата Пловдивска епархия. Специално в този проект Култура ПЗ имаме възможността да научим много неща за нашия град, да погледнем на тях с друг поглед, от друга перспектива, да погледнем към миналото и така да знаем какво да правим в бъдещето, да се замислим как да запазим миналото, през погледа на фотографията, на литературата, откъде да намираме източници, да знаем за нашето минало. От тази страна с останки от Преображение желая ви приятни мигове, деца, учете се, това са майстори. И тези места вече нямат и тая красота, която имаха преди това. Това, което е интересно за Константин Кантарев е, че той не е просто само лекар. Той е имал мисия да се грижи за хората, да се грижи за тяхната здравна просвета, да издигне на по-високо ниво здравната култура. Вече ще направя цяло произведение. Цялата чаша падна и се разпръсна като звезди по небосвода и озари цялата поляна, на която двамата седяха и мечтаяха, наслаждавайки се на времето, което сякаш беше спряло. По начин, по който ще се чувстваш удовлетворен.
защото ме остави тези думи. Когато го погледнах, очите ми се изпълниха с стъписващата му красота. И занемях, затворих вратата и всички чувства изчезнаха. Браво!